И така, здравейте хора. Ще играем Майнкрафт. На какво точно ще играем? Ще играем как да започнем Майнкрафт и как да я свършим. Защото мога да играем някаква мини-игра, нещо такова, но ще играем как това. YouTube World ще го кръстим. Защото точно са начало Zone of Bonus Chest of така, няма само свит, рандом ще. Не, няма да го така по-добре. Така, виждал съм много видеа, които как се оцелява в първата нощ, как се правят Separation Survival, обаче не съм виждал видеа, които да показват поредица на Survival и да се казва какво трябва да се прави на Survival. Окей, само едно да преди нещо, да такива реално. Малко гойсно ми беше доста видеото, но аз ще играя тук. Бих казал доста хубав сит. Има си животни, има си дърво. Само дълго дърво нещо не съм някаква, но както и е. Да се съберем брезо. Колко трябва. Чакайте с номера. Между другото, да стане по-интересно, I'll choose off, Game Mode Survival, Start One Hour. И за тези, които не знаят, мисля това ще е уроци за как се оцелява. Options, Video Sequence, User FPS, и може да ги намеря още малко. Принцип не лаги толкова, не знам, че толкова лаги сега. И когато съм снимал също не лаги. Вече спря. Спря да лаги. Ако някой друг видео ще ви показвам Options, какво има в Options-ите, ще показвам различни версии, такива неща. Ще показвам какво означава мини-игра. Още айде. И сигурно е много хора, които го знаят, обаче има хора, които сега примерно започват да играят Майнкрафт и събират само... Аз как започнах да играя Майнкрафт, нали ще не разбирах. Това прави. Тя е само да се бъдете. Буквално това прави. Чаках се получи нещо. И го редях по всякакви комбинации. Ама нищо не се спряма, и то е невъзможно само да ви кажа така да спря нещо. Сигурно ако се чуя какво прави с квадрати тук. Може да държите в него в втората ръка. Аз съм газар. Ще ви покажа как може да се тези капчета да е по-удобно, мисля да зумвате. Не на кефи да зумвам. Така. Всъщност не ми трябва по-видео. Идем път като да направите и няма ги забравяте. Ама... Просто ще трябва един път да ги направите, нали? Айде ще взема още малко пъчки. Така. Няма камък. За по-хубаво. Това е най-тъпата, най-нищожната клетка. Ама сега с нея ще трябва да събира камък, да се направим по-хубава клетка. Значи, най-важните инструменти тук, мисля да ви съм как да си играете. Ще търсим камък, защото това е дзизит или дирит ли беше, си ги бъркам. Или това как беше гранит. Те имаха много и честно казвам, мен изобщо не има кефят и ще направя кошче слава и само там ще ги фърнам. Ще направя кошче. Има някакви такива неща. В принцип казвам, че нямам полезен айтъм в Майнкрафт, обаче излиза, че има. Това единствено служи само за красота. Защото като се съберат няколко блока такива, в
крафтинга и става много гъчно бокче горе-долу, ма не толкова колкото търсите само такива и тъпо става. Окей, 20 горе към 20 камък трябва да се събере. Така се прави лопатката. Дай да си чистим инвентара. Тук не, не съм градик. Окей, дай първо да направим инструментите. Това меч го правя, защото ще го държа втората ръка, него ще го държа втората. Бразвата, такова трябва по-силно, ще ви покажа начин за PvP, ще има по-различни, така да кажа. И правя две бразви, да сечем другата за ударение. Меча, примерно, някой човека някой друг път ще направи за PvP. С това може да сявате нещица някъде, хоп, хоп и готово. Окей, ще отидем малко, ще отидем и там се построим къща. Изглежда ми хубаво байма. Байма е място. Не са различни байма, примерно това е баун на гора, мисъл, полянка. Примерно там е Darkwood Bound, там е, да скажа ти дърво, Birch Bound, това така е полянка, аз ти грачам. Мисъл, то си е поляна, няма как да го наричате. Добре, полянка. Окей. Даже така може да живеем. Много тъмно, не знам и как ще видите, ще влизам на гръб. Не е много тъмно, бе. Само ако имах малко кол. Но не е проблем, ще насечем малко дърво, да направим чаркол. Това почти е еднакъв. А първо да се побием малко в ци да не стане... Ох, да. Просто не трябва към филма, защото филма е падане, мисъл, паднало от лорда, да речем нещо такова. Защо толкова лаги при PvP? PvP означава player vs player, но тук не е player vs player, както се забелязва. Айде, колко трябва да се разходим за тези дърва. Мри дърво, мразя те, дърво, искам да мреш. Мри. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да ги напишете в коментите. Ето и тази пещера, бе. И бе, майка му да живее трябва. Yes! Това е много полезно. Юху! Вижте ме, аз съм цяло. Чек тръка. Вижте скелета. Само 1 милиметър, че малко по-назад и шпиона. Окей, така ще завърши този епизод, защото нямам само виждане, че не мога да снимам. Ако искате се абонирайте, ако искате да дадете положителен вот, ако ви харесва това, което ще правя, това не се ще падне. Изгоре паднах накрая на епизод. Така абонирайте, дайте положителен вот, ако искате. И ще видим следващия път. Чао!